Здравейте, приятели! Вече 2 години почти минаха от моята операция стомашен ръкав и винаги съм получавала много въпроси в социалните мрежи за това как съм взела това решение, за това дали съжалявам. Да, съжалявам за това, че не съм взела това решение по-рано. След като си направих операцията стомашен ръкав и съм успяла да сваля почти 50 кг за 2 години, благодарение на тази манипулация, мога да кажа, че избора за това да си направя стомашен ръкав всъщност е едно от най-добрите решения, които съм взимала. Нещо, което ми помогна да водя чисто нов живот, с чисто нови навици, хранителни, изцяло промени моето ежедневие и познанията ми за храна. Благодарение на това, че получих повече информация как сама да се грижа за себе си. Стомашният ръкав е нещо, което дава чисто нов живот. Така че мога да кажа това, което съм казвала винаги. Стомашният ръкав е пожелание. Това е личен избор. В момента, в който вие решите, че сте готови, направете го и да знаете, отваряте чисто нова страница в живота си.